Знаеш ли, обикновенно когато се заговори за подобряване на здравето или пък за започване на някакъв нов, по-здравословен начин на живот, има едно такова, нека го наречем, почти универсално очакване. Очакване за бързо решение, дали? Абсолютно. Очакване за незабавно добавяне. В смисъл, хората просто отиват и купуват цяла планина от суперхрани, някакви екзотични витамини, скъпи минерали. Да, и започват да ги пият с шепи. Точно така. И очакват магически резултати на следващия ден. Сякаш човешкият организъм е, просто една празна кутия, хвърляш полезни неща вътре и те някак си автоматично си намират пътя и си вършат работата. Което изобщо не работи така. Да, аз си мислех, че това е нещо като... Представете си, или по-скоро нека да си представим, че се опитваме да сложим нов, лъскав слой, много скъпа боя върху автомобил. Който е ръждясал. Който е напълно покрит с дълбока ръжда отдолу, да. Този пример с ръждата е изключително точен, защото това е буквално илюзия за прогрес. Правиш нещо, но без изобщо да си изградил реална функционална основа. Много е успокояващо за психиката да си мислим, че просто като добавим нещо добро, то автоматично ще неутрализира нещо лошо. Но човешката биология и най-вече клетъчното усвояване изобщо не функционират по този начин. Логично. Ако основата е компрометирана, добрите намерения, колкото и да са скъпи, буквално се отмиват от системата. И точно това ни води към мисията ни в днешния детайлен анализ. Днес на масата пред нас имаме изключително интересни материали от информационните ресурси на AcuSource. Те са фокусирани върху техните wellness протоколи. И специфични хранителни програми, да. Да. И целта на това задълбокено разглеждане днес е да изследваме един фундаментален подход към здравето, който напълно разбива този мит за незабавното добавяне. Защото подходът не започва с консумацията, нали така? Точно. Не започва с приема на полезни вещества, а с нещо много по-важно. Логистичната подготовка на самия организъм изобщо да бъде способен да ги приеме. Логиката за тази биологична подготовка е абсолютният ключ към истинското пълноценно усвояване. Без нея, дори най-чистите ресурси на планетата могат да бъдат просто пропилени. Затова днес ще разгледаме една много специфична стратегическа последователност от източниците. Програмата, наречена AquaSource Remove, която веднага бива последвана от програмата Start Easy. Искаме да разберем защо създаването на балансирана чревна среда трябва да се случи абсолютно преди всичко останало. Нека да разчепкаме това. Защото концепцията за един вид чист старт звучи логично, но често се пропуска. Много често се пропуска, да. И докато преглеждах документите, в ума ми веднага изникна още една аналогия. Ако разгледаме чревната среда като една градина, имаме парче земя, което е неразорано, пръста е изсъхнала, спечена. И пълна с плевели. Абсолютно превзета от плевели. Няма абсолютно никакъв смисъл да вземем най-редките, най-качествените семена на света и просто да ги хвърлим отгоре. Защото плевелите ще ги задушат. Точно така. Семената дори няма да могат да пуснат корен. За да има реколта, първо трябва да се изчисти земята. Трябва да се премахнат пречките. Виж сега, тази аналогия с градината е изключително точно от научно гледна точка. В материалите изрично се посочва тази комбинация Remove, последвана от Start Easy. И тя е създадена точно за това да насърчи балансирана чревна среда. А какво всъщност са тези плевели в тялото? Храносмилателната система е своеобразен пазач. Вътрешността на тънките черва не е просто някаква гладка тръба. Тя е покрита с милиони малки власинки, наричат се вили и микровили. И тяхната задача е да улавят хранителните вещества и да ги прехвърлят в кръвта. Но при съвременния начин на хранене, богат на преработени храни, на захари, консерванти, тези власинки се покриват с един слузест филм. Да, това е буквално еквивалента на спечената почва в градината. Чакай малко. Искаш да кажеш, че дори човек да изяде най-полезната салата на света, ако тези власинки са блокирани от този филм, тялото изобщо не я регистрира. Абсолютно. Ако микробиома, тази сложна екосистема от бактерии в червата, е извън баланс, храносмилането просто не работи добре. Храната минава като през транзитна зона. Без да се абсорбира.
Затова подготовката и изчистването на този филм е физиологично също толкова важно, колкото и самото хранене. И програмата Remove е насочена точно към това – подпомагане на изчистването на долния храносмилателен тракт. Значи, ако не изчистим плевелите, просто създаваме едни много скъпи отпадъци. Буквално да. Вместо енергия за клетките. Добре, това обяснява много неща. И след като основата е изчистена чрез фазата Remove, материалите ни насочват към следващата стъпка – програмата Start Easy. Нали така? Точно така, да. Според информацията, тя е специално препоръчана за хора, които никога не са приемали добавки или започват на чисто. И се описва като храносмилателно дуо. Но тук трябва да вляза в ролята на скептик за момент. В текста се казва, че целта на Start Easy е да защити нивата на важни ензими и бактерии и да подпомогне собствените механизми на тялото за пречистване. Да, така пише. Обаче, защо изобщо нашите ензими имат нужда от защита? В смисъл, не би ли трябвало човешкото тяло след милиони години еволюция да е перфектна самопочистваща се система? Защо внасяме външна защита? Това е, може би, най-важният въпрос, когато говорим за здраве днес. Отговорът не е, че еволюцията е сбъркала нещо. Проблемът е в радикалната промяна на средата ни. В какъв смисъл? Да, тялото е проектирано да се самопречиства. Произвежда си ензими. А ензимите, най-просто казано, са биологичните работници. Или ножици. Ножици. Да, те нарязват храната на микроскопични парченца, за да мине през тези власинки, за които си говорихме. Проблемът е, че съвременният начин на живот кара тези работници да работят на 3 смени без почивка. Заради храната ли? Заради преработените неща? И заради това, да, когато ядем преработени храни, те са лишени от собствени ензими и тялото харчи от своите резерви. Но в материалите се загатва и за комплексното натоварване. Стресът, Стресът. замърсителите, хроничното напрежение. Те повишават кортизола, а високият кортизол директно потиска храносмилането. Разбирам. Естествените запаси се изчерпват бързо, полезните бактерии страдат и умират. И това, което Start Easy прави, не е да изземе функциите на тялото. Значи, ако се върна на аналогията с фабриката, тя не затваря фабриката, за да внесе външни продукти, а просто докарва допълнителни работници. Точно така. Докарва допълнителни работници в изтощения екип. Връща липсващите инструменти на организма, дава защита за ензимите, внася полезни бактерии като бифидус комплекс. И така цялото възстановява собствения си ритъм. Деликатно подпомагане и рестартиране на системата. Добре, това звучи много логично. Не се опитваме да надхитрим природата, а и даваме шанс да си свърши работата в един свят, който, честно казано, постоянно я саботира. Абсолютно си права. И тук стигаме до основния двигател на тази програма – органичните водорасли, които са ключови за възстановяването. Това ни отвежда към един от най-интригуващите елементи днес – синьо-зелените водорасли на Aquasource. От езерото Горен Кламът, да. Точно, в САЩ. И тук нещата стават много любопитни, защото като им чета характеристиките, са превпечатляващи. Над 60% протеин, богати на бета-каротин, витамин B12, желязо. Минерали? Да, есенциални минерали. Но от друга страна, ако някой просто прочете този списък, може да си каже, ами аз мога да намеря същия списък на гърба на всяка мултивитаминна кутия в аптеката. Да, хората често си го мислят това. Какво прави тези водорасли толкова различни, че да са основата на този чист старт? Разликата е в един фундаментален биологичен принцип – разпознаваемостта. Синтетичните витамини от лабораторията са просто химически огледални образи. Тоест не са същите. Когато попаднат в храносмилателната система, тялото често ги възприема като чужди обекти. Те нямат сложната структура на истинската храна. И тялото хаби огромно количество енергия, за да ги разпознае. И сигурно не усвоява всичко. Усвоява съвсем малка част, повечето се изхвърля. Но при органичните водорасли от езерото Кламът механизмът е коренно различен. Те са развивани от природата милиарди години. Тяхната клетъчна структура е толкова съвършена, че човешките клетки я разпознават като перфектен ключ за техните ключалки. Това обяснява онази фраза в текста, че тялото ги разпознава безпроблемно. Именно, това мигновенно биологично разпознаване води до много високо усвояване. В документите пише, че са напълно смилаеми. Те нямат твърди клетъчни стени от целулоза, като другите растения.
Значи не натоварват изобщо храносмилателния тракт. Не, почти всеки елемент се преобразува директно в енергия. Това ги прави идеалния катализатор за Start Easy. Внасят градивни елементи в една вече изчистена среда. Има обаче един детайл в процеса на тяхната обработка, който наистина ми направи огромно впечатление. Защото, едно е да имаш перфектната суровина в езерото, съвсем друго е тя да стигне до хората, без да загуби свойствата си. Да, това е критичният момент. В източниците се описва един патентован процес, нарича се Bioactive Dehydration – метод на изсушаване без висока температура. И като мислих върху това, си представих нещо като своеобразна машина на времето. Машина на времето? Това е интересно сравнение. Да, буквално. Нека си представим, че взимаме едно растение, което пулсира от живот, и в същата секунда замразяваме хранителните му свойства точно в момента на извличането. И в текста има тази философия. Нищо добавено, нищо премахнато. Без свързващи вещества или пълнители. Наричат го милиард години еволюционна храна. Но защо температурата е чак такъв голям враг при сушенето? Защото топлината е най-бързият разрушител на биологичната сложност. Това ни връща пак към ензимите, за които говорихме. Ензимите и много витамини са много термочувствителни молекули. Разрушават ли се? Да, при традиционното сушене с висока температура се получава денатурация. За да е по-ясно, това е като да свариш едно яйце. Течният белтък става твърд. Точно. Прозрачният белтък става твърда, бяла маса и никога повече не може да се върне в първоначалното си състояние. Структурата е променена безвъзвратно. Разбирам. Когато конвенционалните добавки се сушат на висока температура, техните ензими на практика се сваряват и губят способността си да действат. Тоест, те губят своята жизнена сила, така да се каже, въпреки че на хартия химичният им състав може би изглежда същият. Точно така. Процесът Bioactive Dehydration предотвратява това. Премахва водата при ниска температура и запазва ензимите живи. Просто са в спящо състояние. И после в тялото се събуждат. Да, когато се хидратират отново, се активират. Това е същността на концепцията за чисто хранене. Подаваме на организма непокътната храна. И така, какво означава всичко това в голямата картина? Имаме изчистена градина, чрез програмата Remove, после имаме възстановени инструменти и защитени ензими, чрез Start Easy, и в тази среда внасяме невероятно чиста храна от водорасли, която се усвоява почти на 100%. Логичният въпрос е какво следва? Ефекта на доминото. Да, как този чист старт променя правилата на играта за всичко останало. В материалите се разглеждат и други продукти, които сякаш са перфектното доказателство за този биологичен ефект на доминото. Когато червата са изчистени и микробиомът е балансиран, абсорбционният капацитет скача многократно. Да вземем, например, продукта Colactive 3. Описва се като комбинация от коластра с ацидофилус и лактоферин за подкрепа на долния храносмилателен тракт и имунитета. Звучи чудесно, но какво точно правят тези неща? Какво е този лактоферин и защо е толкова важен? Това е отличен пример всъщност. Коластрата е първата храна в природата, за изграждане на имунитет. Но лактоферинът вътре е скрития кос. Той действа като микроскопичен магнит за желязо. Магнит за желязо? Да. Защо това е важно? Защото много патогенни бактерии се нуждаят от свободно желязо, за да се размножават. Лактоферинът се свързва с това желязо и буквално оставя гладни лошите бактерии. Това е много хитро. Нали? А същевременно подпомага добрите. Ацидофилусът пък е щам полезни бактерии, който произвежда млечна киселина и създава среда, в която патогените не оцеляват. Но уловката е, че ако ги приемем в тракт, пълен с плевели. Точно така. Ако власинките са блокирани, голяма част от лактоферина просто ще отмине без ефект. Същото сигурно важи за магнезиевия комплекс от източниците. Съчетава 4 различни източника на магнезий за мускулите и против умора. Или пък за продукта Night Balance. Течна комбинация от валериана, лайка, лавандула за по-добър сън. Ако нервната система има кръщяща нужда от магнезий... Но транспортната мрежа в червата е разрушена. Да, магнезият никога няма да стигне до клетките. Усвояването на минералите е изключително зависимо от здравословната среда в червата.
Липсата на този първоначален баланс означава, че човек просто прахосва потенциала на този магнезий или на тези билки. Създаването на основата чрез Remove и Start Easy предотвратява това прахосване. Това е разликата между това да работиш с тялото си и това просто да хвърляш ресурси в празнотата. Това променя изцяло перспективата. Не е въпросът само какво приемаме, а какво реално се усвоява. И тук има още един пласт, който затваря цикъла. В документите се говори много и за външната среда. За корпоративната етика ли? Да, липса на GMO, съставки без глутен, етично отношение без жестокост към животни. Изрично се подчертава, че над 70% от продуктите са сертифицирани от Vegan Society. И опаковките се рециклират. Точно. Чудя се, каква е връзката между тази етика и чисто физиологичния старт, за който си говорим? Връзката е много по-дълбока. Това е един цялостен етичен и биологичен кръговрат. Уважението към природата отвън кореспондира абсолютно огледално с уважението към природата вътре в нас. Към нашия микробиом? Точно така. Човек не може да очаква вътрешна хармония, ако ресурсите, които ползва, са създадени чрез разрушаване на връстната екосистема. Този подход не разглежда тялото като изолирана машина. А като част от по-голяма мрежа? Мрежа, да. И когато вътрешната екосистема е подготвена, тя естествено резонира с чистотата на ресурсите. Това е изключително красив начин да се погледне на здравето. Нека да съберем всички нишки от този детайлен анализ, защото картината е впечатляваща. Да обобщим. Истинското благополучие не е просто безкрайен списък с добавки хвърлени насляпо в организма. То е прецизен, стратегически процес. Всичко започва с последователността. Първо, изчистваме средата с Remove. За да освободим власинките. След това даваме лек старт с Start Easy. Внасяме допълнителни работници като защитени ензими и полезни бактерии. И накрая, върху тази подготвена почва предоставяме чиста храна – органичните водорасли от езерото Каламат. Съхранени чрез Bioactive Dehydration, за да останат живи. И когато тази солидна основа е изградена, всяка следваща стъпка – коластра, магнезии, билки – вече стъпва на здрава земя. Отлично обобщение. И знаеш ли, целият този процес на изчистване и подготовка ни остава с една много дълбока мисъл за финал. Каква е тя? Днес разгледахме как физическата система е съвършено устроена да усвоява чисти елементи, но само ако вътрешната среда е освободена от натрупания шум и пречки. Това провокира един по-широк размисъл. Ако пречистването на биологичната ни система отключва способността ни да абсорбираме полезното толкова ефективно, какво ли би станало, ако приложим същата стратегия на Remove и Start Easy към информационната или емоционалната среда, в която живеем всеки ден? Това е изключително силен въпрос. Премахването на информационния шум и емоционалните плевели преди всеки опит да се усвоят нови знания. Наистина звучи като рецепта за съвсем различен вид благополучие. Абсолютно. Беше невероятно пътешествие през тези концепции за баланса, както вътре в тялото, така и в света около него. Нека търсенето на тази чиста основа никога не спира.